Готови ли сте за втората игра, за която специално поръчахме дъжд, за да ви затрудним много повече? Понеже сме в Калната градина, да чуя дали сте готови, иначе няма да сбавя. Добре, чудесно. Дария, ти готова ли си? Да. Намираме се в Калната градина на Музейко. Трябва да разпределите товарач. Там има 2 кофи, в които товарача ще натовари пясък. След това един носач, който да издърпа кофите по въжето с куките. Това трябва много да внимавате да не паднат някъде по пътя кофите. Товарача взима след това 2 кофи и ги дава на най-важните участници в отбора, тези, които в кофите ще търсят съкровището. Помислете кой ще бъде. Измисли, вие сте винаги готови. Ето ни и нас. Играчите са на позиция, дъжда не спира да вали, положението е екстремно, наградата е тук, за да имате стимул. Готови? Старт, семейство Николови. Дай, вади. Бързо. Бързо. Мисля, че доста бързо се справя. Ти, Дария, давай подкрепи. Нарочно лопатата е малка, за да е с повече движения. Така. Само да не падне. Чакай. Айде, двамата носите кофата. Давай. Двамата заедно. Дай. Бъде по-бързо. Мамо, давай да новата. Къде е средната? Изливайте и бързо връщайте кофата. Браво! Докато играчите дават най-доброто от себе си на терена, за да спечелят и тази буква, вижте любопитния факт за ползите от движението, който Музейко ви е подготвил. Давай. Нищо няма, давай. Айде, носи. Я да видим кой как се справя. Бързо. Давай. Тати, какъв е камък? Давайте, бутайте пръските тука. Давайте надолу, бе. Ето го. Ето това е Филип. Филип го намери още в момента, в който пипна съкровището. Ами да, това е. Браво на вас. Браво, може да се поздравите. Кой ще вземе сега буквата от Анджи, която спечелихте? Дай бров изра. Я да видим. Филип. Покажи ни буквата. Тати, аз бих пак най-добрия. Страхотен си, Филип. Намери камъка. Ето, Филип има награда. Отиваме към следващата игра.